S-O-S. S-O-S. Same old shit. Stiga s ta istorija. S-O-S. Ние знаем старата идея за S-O-S. S-O-S означава спасете душите ни. Save our souls. Save our souls. Спасете душите ни е начинът да кажеш аз съм в ужасно тежка ситуация, в бедствие съм, в катастрофа съм. Намирам се тук и тук, елате ме, спасете. Или няма значение, издавам алармен сигнал, намерете ме, спасете ме, загиваме тук. Загиваме тук. Save our souls. Спасете душите ни. Е, аз ти давам друг начин да мислиш за тази абревиатура. И абревиатура означава съкращение, за който не знае. SOS означава same old... Окей. Този път цензурираната версия. Same old story. Same old story означава същата стара история. Същата стара история. Защо не успяваме да направим нещата? Защото непрекъснато повтаряме един и същ рефрен, една и съща песен, един и същи куплет. Едно и също всеки път. Тоест, това е някаква програма, в която сме зациклили, или може да кажем изциклили. И непрекъснато се повтаря най-съща идея, която ни пречи да действаме. Тоест, same old story означава аз не правя това защото. Аз не правя това защото. Ако искаш веднага си отговори на този въпрос. Ти не правиш това, което не правиш, защото какво? Аз не правя това защото. Same old story. Защото те ми пречат, защото не ми помагат и защото няма пари, защото държавата е скапана. SOS! Стига бе, същата стара история. Защо не успяваш да напредваш? Защото не му е сега времето, защото точно сега си взел някакъв друг проект да свършиш, защото точно сега си зает, защото точно сега лягаш късно, не можеш да станеш рано, защото жена ти пречи, мъжът ти е гад. Окей, same old shit. Same old story. Същата стара история. Ти си обясняваш разни неща, ти рационализираш, ти си измисляш. Е, защо говоря толкова яростно, толкова радикално? Защото и аз съм същия. Аз непрекъснато си измислям някакви истории. Е, задачата ми е да разбера кои са тези истории, с които аз оправдавам липсата си на развитие, липсата си на идеи, липсата си на действие по даден проект. Аз се оправдавам с хората в екипа си, оправдавам се с хората, които съм наел, оправдавам се с икономиката, оправдавам се с това, което се е провалило, с всички онези, които са ме предали, които аз съм предал. Опа, чакай, не, аз съм добър човек, не предавам никого. И така, всички, които са ми издънили, са причина за това. Всички, които аз съм издънил, разбираш, нали? Тоест, една и съща стара история. Престани да разказваш старата история. Ето това е моето послание към теб. Стига си разказвал старата история. Stop it! Спри! Стига разказва една и съща история. Say old story. Forget it. Да забрави за тази история. И така, намери. Не правя нещо защото. Обясненията, които даваш, са безсмислени, защото те точно едно и също нещо повтарят всеки път. Едно действие води даден резултат. До даден резултат. Смени действието, ако искаш да смениш резултата. Ако резултатът ти е един и също, означава, че правиш едно и също нещо. И съответно си го обясняваш по един и същи начин. Не е това, може би не е това бизнеса, или най-важното е не е това ти, не е това отношението. Така че смени себе си, смени отношението. Престани да изказваш едни и същи идеи, една и съща история на едни и същи хора. Смени нещо! Смени нещо. Престани да ходиш да говориш с хора, които не ти вършат работа. Престани да търсиш позволение от хора, които нямат никаква връзка с това, което ти правиш. Престани да търсиш и да чакаш някой да те одобри, който няма нищо общо с идеята ти, който изобщо не се вълнува. Спри да търсиш разрешение или подкрепа от хора, които не ги вълнува. Хора, които не са взимащите решения. Защо непрекъснато адресираш хора, които не са decision makers? Хора, които изобщо не са в тази част на скалата или на диаграмата. Престани да си губиш времето. Престани да разказваш една и съща история. А ако ти е зле, има защо да ти е зле, но престани да правиш едно и също нещо, защото ще продължава да ти е зле, ако продължаваш да се държиш по същия начин и да даваш едни и същи обяснения. И така, намери обяснението за поведението си, намери обяснението за провалите си и престани да се държиш така, престани да се провалиш и престани да се обясняваш. Стига съм се обяснявал и аз. Stop it. Спри. Спирам и аз. Хайде.